Здравейте, ютубъри! Аз съм Evil Kid и тук с мен са Прокилъра и Метана. Екариста. Да. И мене. Може да се бъде малко мокри, нормално. Просто смисъл сега с воден пистолет. Малко такъв голям, не някакъв малък. Одна пишка. Да. И Да ми си пръцват, вече си го направя. да, той още няма профил, защото качаш в VBOX, обаче VBOX е много тъп сайт, Вече заплатя. не вече, от преди си тъп. И сега, нали, обещахме всеки епизод на различен гараж, аз съм платен на един друг. То първият епизод беше фейл, защото нищо не се виждаше. Бяхме на един друг, може да ви го покажем, като привършване на епизода. И така. Може да скачаме такива разни други. Музика ще слушаме. Гледаме небето. Много далеч. Хора, значи, той мисли да скача, значи, от този гараж, от този да скача там. Не знам, струва ми се, че високичко, не че високо, ами че дебело. И той е хипер изцапан, защото карахме една шахта, пък гащите ми бяха мокри. И така, няма нищо. Ако чуете музиката, дъбстеп. На Скрилекс и Леди Гага. И хора, ако искате, вярвайте, първият епизод такъв фейл беше. Излязахме 7 часа и го снимахме 9 часа. Почнахме да снимаме влога реално 6:30, 7:30. И това е малко падна, малко фейл. И сега влизаме. Ама хора, някой на друг гараж. Ами, защото всеки епизод на различен гараж и после малко разходката. Да, разходка. И мога да ви кажа, на този гараж снимахме провали са. На един друг гараж снимахме провали са. На още един снимахме и той се провали. Накрая отидахме там, беше вече, ляхо мухан влиза в вход. И чак тогава отидахме там, вече беше тъмно и бях купил някакви гризки. Екарей, това. Браво. Добре, сега сме тук. И тук те сме вече слизаме, не знам колко е епизода. Добре. Няма да се изкачи. Всички тук се скачи. И така пускаме камерата. Чакай да снимаме Адриан. Пауза. И те сега той ще скачи. Метана. Те. Айде сега се разходим малко. Не знам те дали се чуват. Значи, не знам противно си да се чуеш. Казах, не знам дали ще чуват. Тук сме на един лост. Сега аз снимам. Малко снимам аз. И връщам се. Тук те сме на някакви катерушки, то не е точно катерушки, ами
Някакво е такова и някакви гуми тук и... Тъй. Аз приближа на камерата, как иде. И те са привъртани. Дай два камъка. Още не. Шеста. Адри. Я иди. Как ли мой? Отдръпни го малко назад. Ай, това е телефона ми. И добре, хора, имаш хора. Имаш хора там и трябва... изчерпаха ми са местата, де да ходим. И добре, аре, ти беше за втори епизод. Аре, чао. Чао.